Ще успее ли планът на Дезмонд Харт? Какво са намислили сестрите Харконен? И какво е развитие на историята в Dune Prophecy? Разберете само ако останете до края на видеото. Здравейте! Аз съм Кай Ревюс и днес ще разгледаме втория епизод на сериала Dune Prophecy. Вторият епизод продължава точно където свърши първият, а ако не сте го гледали, можете да видите ревюто ми от картата горе вдясно. Епизодът, който разглеждаме днес, се казва Два вълка и целта му е да покаже двете страни, които може да крие човек в себе си. Едно от най-важните неща е как върховната майка Валя Харконен има конфликт с сестра си Тула и дали е нужно да накарат сестра Лайла да се подложи на така наречената агония, за да се свържи с предната върховна майка Ракела. И в замяна да получат отговори за сегашното положение и какво трябва да правят. Обаче тук проблемът е, че Тула не е съгласна, защото отгледала Лайла като собствена дъщеря, но Валя напомня тяхното мото, е именно Sisterhood above all, и също, че жертви трябва да се правят, защото много малко хора се връщат след това състояние агония, до което се стига. Като в окото на избрания човек се капва една специфична отрова, разяждаща молекулите. А докато всичко това се случва, върховната майка се запътва към император Корино, защото е разбрала за цялата ситуация с сватбата и убийството. Този епизод със сигурност предлага по-голяма динамика, защото като сестрите не са на едно място, фокусът е и върху двете и е по-голям. Много по-добре балансиране за разлика от премиерата на сериала. Така също можем да проследим техните индивидуални истории, а все пак те са главните протагонисти в Dune Prophecy. След като Валя пристига при императора, тя се запътва заедно с него към Дезмонд Харт, който е затворен след като се разбра за това, че той е убил момчето. В този момент върховната майка го разпитва, но като по чудо не успява да прецени дали той казва истината, а все пак тя е най-силният труцеяр. По-късно, когато вече Валя не е при затворника, жената на Корино слиза при него, им предлага да го освободят и да сътрудничат за общата цел – да направят Империума по-добро място, което включва и премахването на Sisterhood, поне според тях. Вече в краят на епизода виждаме среща между Валя и Дезмонд и тогава може би се случва най-шокиращото нещо в епизода. А именно Дезмонд не е повлиян така наречения глас на Валя и тук теорията е, че заради нещата случили се на Дезмонд, които освен че са му дали силата, която видяхме в предния епизод, са му дали способност да се изправи срещу сестрите Харконен. Преминавайки към частта на Тула от епизода Два вълка, виждаме доста емоционални сцени, което само подобрява цялото представяне, а и като цяло е доста по-ангажираща заради животите, които висят на косъм. Заедно с това навлизаме повече в мистериите, представени в първия епизод. А именно тогава е и сцената с Лайла, за която стана дума по-рано. Представяне на Клой Лея, която играе Лайла, е изумяващо. А и също е много интересно да видим как тя преминава през агонията и се опитва да се свържи с своите предшественици. Много добре се показва и нейната отдаденост към Sisterhood, който тя чувства като семейство. Но в края на краищата тя не оцелява и бива погълната от мрака. Тук обаче се случва нещо много интересно, което не е на 100% потвърдено, но теорията е, че майка Доротея, тази която бива убита от Валя в началото на първия епизод, е кръвна майка на Лайла. В смисъл, ако е така, това просто ще е голям плот твист. И за край, извън двете основни истории, виждаме Киран Атрейдис, учителя на принцесата, за който като цяло не знаем, че е Атрейдис, а той е замесен в бунт срещу император Корино. На мен епизода много ми хареса, вижда се, че има подобрение от предния, но има на къде също да се подобрява и този. Затова ще му дам 8 от 10, а ако не искате да изпускате следващите епизоди и моите видеа, може да се абонирате, да харесате видеото, да си оставите мнението долу в коментарите. Аз бях Кайро и до следващото ревю. Чао, чао!